Ще покажа какво ще пробвам. Същината се ето и там. Ще покажа, ще от парсалката ще съкратя вълчината и ще се ползвам на тази голямата парсалка. Мале, това е страшно. И много страшно, ама Макс шампиона може да победи всичко и може да победи страховете. И ще ви покажа как съм го направил. Страхотно! Я да видим сега. Ето, и така се качвам. И да знаете, че моята шина е червена. Ето, виждаме червената шина. Ето. А само да се почиста обувките и така се прави. Ето. Браво! Браво на шампиона! Я да видим шампиона сега. Ще кажа ли нещо? Честито! Вие победихте вашите страхове? Да. Браво на Макси! Шампион! Оле! Поклон! Може ли да видим поклон? О, благодарим! Хайде, чао, чао, наши зрители!